Особено когато става дума за бюджет, и то държавен бюджет, винаги се тълкува, че държавата харчи парите на хората, то това понятие има доста негативна конотация, харчи парите, докато един, който произвежда цигари, той е инвеститор. Той не харчи пари, той е инвеститор. Нещо, което е чисто идеологическо, но ако разширим идеологията, позволите, никой от нас не би искал някой друг да ни харчи парите, затова съвет от мен е не дайте да имате деца. Не дайте, те харчат не само парите повече, отколкото държавата, те ги харчат и времето. Съсипват ми 30 години от живота. Камо ли пък имате две деца? Следвайте съвета на Айран и нямайте деца. Така че проблем не е чисто идеологически. Той има съвсем рационално значение. Откъде не къде ще имаме деца? Измеренията на въпроса ви нека да ги оставим само в следващото, чисто рационално, социологически и икономически. Това, което предстои, това, което е в момента. И ако погледнем, според мен това е въпросът на въпросите, защото учените нямаме право да бъдем идеолози, защитници на някаква идеология, трябва да ровим и да търсим златната жила. И къде да я търсим? Първо, не е добре да имаме нулева държава, тъй като нулева държава е имало преди 1000 години в Европа, не е имало държава. 20 майли, който мина на изток и на запад, това е било страхотно разстояние. И кралете са ходили на гости, за, докато има нещо за ядене някъде. Така че можем да издържаваме може. Но, ако погледнете сега в момента, в началото на 21 век се сблъскваме с няколко проблеми, които не би имало преди 1000 години. И това е първо, когато аз съм се родил, сме били 2 милиарда и 500 милиона души. Сега сме към 7 милиарда и половина, но отиваме към 9. Това е проблем вече. Второто нещо, което е. Глобално затопляне, което е антропогенно преди всичко, създадено от нашия бизнес, световния бизнес. И ако натискаме пружината, тя ще се скъса и няма да има внуци. Третото, опустиняването, тъй като ние опазарихме природата. Четвъртото, ако продължиме, замърсяването. Не само природата е тълкуваме като нещо, което ни е дадено, не готово, но и ползваме природата като кошче за покуп. И другото нещо, което вече се чувства, ходиме на гости на Либия, на Сирия, сега се подготвяме, харесвани, отиваме, миришаме добре сега за петрола, Либия е проблема и за водата отдолу, така че ходиме дори глобални за ресурси, което означава, че в момента имаме глобална дисхармония в растежа и в развитието, глобални различия в доходите и потреблението, които не могат да се обяснят с това, че някой е работил повече, друг по-малко. Нещата са вече съвсем различни. И от тук на там, ако погледнем какво става, е ясно, че съвременната световна координация е абсолютно недостатъчна и трябва първо да се сложат юзди на бизнеса, за да има 22 век в човечеството. И второто, трябва по някакъв начин това нещо да се финансира. И тъй като ако тръгнем от върха на пирамидата ООН, Европейски съюз, БРИКС, другите регионални и специални образования, то е очевидно, че функциите на държавата са вече да бъде проводник на глобални интереси за защита на човечеството, за защита на околната среда и за защита на всичко останало. Или с други думи, ако ние вярваме, че по-малко държава ще реши проблемите, това не е опасно, това е вредно за развитието. Изключително вредно. Държавата трябва да се върне и да опази бъдещето. Иначе ние го изконсумираме. Така че, държавата не се нужда повече, отколкото преди, но разбира се, нека да не отъждествяваме държавата с това, което е в момента в България, а в САЩ и в другите. Второ, ако позволите, дали държавата не е прекалена, зависи от къде гледат. Първо, международната конкуренция. Ние живеем в една система на съществени конкурентни фактори. И напълно естествено имате нова функция на държавата да разузнава, да подслушва и то не само вас тук, в България, както се послуша и благодаря в момента на тези, които ни слушат, нека да кажа нещо, но също така САЩ ни послушва в момента, подслушват ни Германия, послушват ни Русия, така че държавата има нова функция, за да има конкурентни предимства. Романтиката на 20 и на 19 век е свършила. Ако искаме да вървим напред, трябва да познаваме приятелите. Чудесно. Така че много повече инвестиции, много повече пари трябват на България за подслушване на други приятели и други страни. Държавата тук трябва да настъпи. И третото нещо, което е,
Това е демокрацията, която наистина в момента изисква съвсем друг подход при съставане на бюджета, националния бюджет и друг подход към действията. Самия подход, който е демокрацията и който ограничава свободата на пазара, е, че един човек означава един глас, което е различно от тезата един милион. Ако имаш, ти си повече от този, който има един лев. И демокрацията е нещо, което изравнява различията. Това е нещо, което се развива от само себе си в света. Така че държавният бюджет в момента не е икономически въпрос, а е чист социологически въпрос за управление на различията. И даже нещо повече, ако погледнете, там където имате силни лобистки възможности за едрия капитал, на пазаруване на килограм на политици, голяма концентрация на медиите в определени ръце, ние също попадаме в тези сфери, получаваме едно нещо, което се нарича приватизация на печалбите и обобществяване на разходите. Държавата само да строи пътищата, мостовете, ЖП линиите и така нататък. Така че не е в никакъв случай по-добре желязната завеса да я замениме с желязната пета на Джек Лондон. Нещата са такива. Така че изравняването означава признаки на цивилизованост. И ако погледнем от тук, държавният бюджет трябва да реши няколко казуса. И следващата, и по-следващата година. Осигуряване на пълна трудова заетост за всички, които искат да се трудят и да работят. Настъпление, премахване на мизерията и страданието. Различията са огромни вече. Нарастване на най-ниските доходи по-бързо, колкото средния темп на растеж. И още едно нещо, създаване, зеленото, което е създаване на равенство на възможностите. Тези, които искат да учат, да учат без пари. Да учат еднакво, а не с сегрегация. Богатите в частни училища, а бедните в бедни училища. И при богатите училища да ходи само сина на някаква видна баронска личност, на някакъв цивил. Така че трябва едно сериозно промяна в създаването на бюджети, особено в приходната и разходната част, няма три часа привържени на прогресивните данъци. Плоският данък е признак на силна корупционна среда и признак на защита на едрия бизнес. И ако трябва да завърша тезата си, справедливостта на пазара се измества от справедливост на демокрацията. Това означава демокрацията. Изравнява равенството на възможностите, което е индикатор на цивилизацията. Някой от вас да желая да приватизираме Перперикон, Седентериумски езера, Пирогов или Ходът на границата, няма и не можем да си помислим. То е държавно, то е в повечето случаи обществото.